рекламата повече пяхте. Да, защо никой не пее сега? Гала ти толкова хубаво пее. Еми пее, ме тя пее като Слава и сега какво аз да пея до Еми? То срамота. Не искам да пея. Кипчета. Ти сериозно ли? Да, за това ми плащаш огромната заплата. Да ме излагаш. Не да ти излагам, да качвам смешни клипчета в Инстаграм. Ще кача аз с теб нещо. Имам материал. Добре, и така. И това да, личен при това. Да. Я кажи какво. Така, попитахме там хората, които ни гледат и ни пишат най-редовно в Инстаграм. Възможно ли е любов между снаха и свекърва? И сега едно от първите неща, които получихме, цитирам. Нали? Е ясно, че цитирам. Да, бе, баш, колкото между змия и таралеж. Но имаме и други. Та нали обичат един и същи мъж, въпреки че любовта е различна, по-скоро има уважение и търпение, ама чак пък любов. Чак любов едва ли, важно е да има малко приятелство, търпимост. Търпимост е много ключово и уважение. И най-важното да живеят отделно. От всяка жаба да си знае, Гьола. Думите, които не харесвам, търпимост. Да трябва да търпиш нещо, да. Самата дума някакси да ти се налага да търпиш нещо, доста неприятно. Ето тук едно напомняне. Все пак всяка жена може да стане свекърва някой ден, затова трябва да сме разбиращи и толерантни. Аз съм си оплела кошницата, само тъща ще бъда. Мислете му вие. Ето, да. Той там не е лесно. Вижте, вярно, ти си права. Тук каква ситуация ни споделят. Моята свекърва ми е като майка, дори тя никак не хареса тази дума. Свекърва има предвид. Да. Като има проблем, тя е първият човек, на който звъня. Това е много интересно. Браво на вас. Виртуално потупване за тази двойка, да. Свекърва и снаха. Имам позната, която живее със свекърва си и излиза предимно с нея на кафе и разходки, отколкото с мъжа си. Е, това малко, да. Добре. Аз ви казвам, че интересни хора ни гледат. Дъщите са по-добър вариант. Исках да се разбираме, но нямах желание. Не. Разбира се, че има всякакви гледни точки, не, всякакви близки, далечни. Така. Те ще по-добре. Да се уважават хората, да се подкрепят там младите, да се обичат, да се оставят на мира, не, вижте, и така. Наистина, може би по-често са такива взаимоотношенията, но има хора с прекрасни взаимоотношения. Абсолютно. Искрено се обичат и почитат и всичко. Аз сещам само, че тук не е снаха, свекърва, зет, тъща, които също са, нали, сложни взаимоотношения. Да. Сещам се едно време в Имаш поща, имахме една потресаваща история. Едно момиче на родителите, жени се и малко след, не малко, живеят известно време, година-две, става катастрофа и причината е мъжа. Той шофира, момичето умира. Тези хора беше ги извикал и ги беше поканил в Имаш поща 5-6 години след смъртта на дъщеря им. Го гледаха като родно дете. Той имаше втора жена и имаше дете от нея. Ходеше при тях, непрекъснато се събираха по всички празници и го обичаха безкрайно много. Той им беше останал единствената връзка с... Поне внимание е катастрофата, но той е причината. Той остава жив, умира детето им. И беше много силна история. Те, от всякъде личеше, те дойдоха на срещата. Двамата не знаеха кой ги кани, така беше изненадата там. И от всякъде личеше колко много се обичат и колко много се уважават. Той беше дошъл с новото си семейство. Позволете ми да ви представя още една много силна история. Тъй като е зима, знаете, мен това ме вълнува, всеки ден показвам по нещо свързано с ските. Но нека поговорим малко и за силата на духа, за границите, за възможното и невъзможното. Искам да ви покажа една пара атлетка, която кара ски. Тя е така родена, не е в следствие на претърпян инцидент. Запалва се по ските на 11 годишна възраст. Както виждате, дясната и страна е развита, за разлика от лявата. А то и ръката и кръка, и ръката и кръка. А кога е, в смисъл, инцидента е не, след не, като... Не. Така се развива. И виждате, тя започва да се занимава изключително сериозно с ските още на 11 годишна възраст. Ето виждам я в зала как тренира. Ей, браво! Невероятно. Е, това е дух. Е, това е дух. Е, това е сила. Три олимпийски медала има вече, макар че е толкова млада. Настръхвам всеки път, когато го видя. И това са тези свръхчовеци, които ни показват, че всъщност няма нищо невъзможно. Щом те могат... Какво е нашето оправдание? Разбира се, да. Да постигаме каквото решим. Да, силата на човешки дух може да се проявява в абсолютно всички сфери. Дори не само в... Не дори, не само в спорта. Аз, примерно, така веднага се сещам за една Фрида Кало.
32 операции, прикована към легло, един такъв безумен живот, до края на живота си тя рисува, тя прави изложби, помните и филма, може би, Фриди Кало, тя със... Има любовен живот, сериозен, има всичко, харесвана, на легло е закараха на последната изложба. Така че наистина е забележителен дух. Затова мисля, че човешкият дух е изключително силен, пред него няма граници, до границите си ги поставяме сами. Аз точно това си повтарям всеки ден, че на здравите хора мрънкането им е много. Нищо друго, никакъв друг проблем няма. Но аз искам да ви покажа един жив, здрав, прав, нормален човек, който обаче тук не е много развит. Отново темата е скиорска. Къде не е развит? А, той обърнал много. Как е успял да го направи това нещо? Ските си ги обул наобратно. А това е сложно. Е, добре, той има... Да, автомати, как е станало това? Това е сложно. Той обувки сигурно наобратно си. Това дали не е шега? Ами, не. Не знам, а добре, че нямам такова яке, защото сега да помисля, че съм аз. Да. Да, вижда се, има в света свръхчовеци, има и свръхолигофрени. Има хора, които получават факсове. Да, ето факсове. Да. Там добре, имаше ли още един такъв? Юка, ще те водим до вечера на ски. Ясно е, че ти не караш така ски, тъй като си професионалист вече. Видяхме онзи ден, но чорапите сутрин как си ги избираш? Според настроението или те винаги са шарени? Да, виждаме ли какви са днес? Днеска са на корабийки. Корабийки. И двата ли са на корабийки? Дай да видя. Да. Единия са малко нахапани. Според настроението ли ги избираш? Да. Да. Ставам и съответно, както са ми чакрите там отворени и затворени, ги избирам. Добре. Явно сега един друг човек ще попитаме той как се избира чорапите, защото също обича да ходи с такива шарени. Митко Павлов се е срещнал с Албена Танева и ще ни разкаже за женската част от него, мъжката и за шарените му чорапи. Ами много се радвам да се срещна с Митко Павлов. Знаем. Значи той се дърпа, обаче не успя. На колела ми е столчето. Аз иначе си идвам до тебе. Трябваше да седнем на дивана. Да има някаква близост. Как си, Мите? О, бижу. Не съм се постригал, затова съм с шапка. Днес като те слушах сутринта по радиото, стори ми се така, че тестостерона е на макс. Много мъжко беше, ама от тинейджърския тестостерон те беше хванал. Моля те, кажи ми, каква е разликата между тинейджърски и не тинейджърски тестостерон и как се разбира тестостерон, че се е вдигнал по радиото? От песните. Момчешки ми бяха тая сутрин песните. Как си ги избираш според настроението? Предполагам, сутрин като станеш и така ти отиваш в радиото и... Ме ми харесва повече тази тема, която всъщност след това на монтаж се урязва почти винаги. Има една прекрасна млада дама, която прави един влог, който се казва... Сега не мога да сетя буквално нещо от рода на Нека да си го кажем. И тук вече нещата тръгват към Нека да си го покажем. Не знам какво ще извадим от този разговор, но началото е много приятно. Минахме през мъжкия тестостерон и сега насочвам те... Не минахме ли? Сега те насочвам обаче към жената. Малката Митана, сестрите Павлови. По-добре. Често си говориш за себе си. С какви чорапи е точно днеска положението, ама как... И те ли са според настроението? Не, те са според какво съм хванал първо, излизайки сутринта от нас на тъмно. Връщам се към темата с малката Митана и сестрите Павлови. Изобщо ти си говориш в женски род. Често ли се допитваш до вътрешната си жена, Мите? Не, нали казват, че имаме вътрешна жена и вътрешен мъж, всеки от нас, независимо от пола. Аз очевидно съм намерил жената и то отдавна. Малката Митана е едно нещо, което е вътрешен хумор между трима човека, между мен и още двама човека от много години. Човека Иван и Андрей, като един общ организъм, те са виновни за това, Митаната. Вътрешната жена, какво ще каже за мъжа Митко Павлов? Не знам, питай нея. Аз гледам да не говоря от нейно име, моля те. Правил си много неща, бил си къде ли не и заради работата. Въпросът е какво не си правил обаче никога, все още? Основно не съм правил нещата, от които ме е страх, свързани с екстремни спортове. И не толкова спортове, колкото екстремни неща. Всичко, що е дълбоко и високо, с самолет много рядко, защото ме е страх. Това щях да те попитам с самолет дали летиш. Ами да, но на живот и смърт трябва да е. Или по работа, или нещо много, което не мога да откажа, или няма никакъв друг начин, по който да се стигне до едико. Всяка сутрин си от 8, преди малко те питах, до 11, 3 часа, общо взето сам, да, го изнасяш това. Да, и вярваш ли в тая поговорка и сам войнат е войн? Смяташ ли, че е работеща? Да, смятам. Имам преди, има хора, които... Аз така съм свикнал. Аз най-вероятно мога да работя и с някой друг и той опита ми го е доказал, че мога, защото ми се налага доста често. Но така тръгна,
без да съм го търсил или искал, аз и просто така си остана. Това е. Понеже влязохме в ново десетилетие, какъв беше Митко Павлов преди 10 години и как си го представяш след 10 години? Нямаше хроничен синузит преди 10 години и това, което в момента ми е на дневен ред. Мисля, 10 години може би ще ми е по-бела косата, друго не, няма какво. Същия. И може би този младежки тестостерон ще съществува все още. Не. Не, ще се вдига. Този възрастта няма. Той ще остане само той. Много ми беше приятно да се запозная с Митана. Обаче сега един въпрос ме извънчваше по време на видеото, след като разбрахме за твоите шарени чорапи. Да. Илиана как е? Илиана е много добре. Моята вътрешна аз. Женска. Разбирате ли си с нея? Не бе, ти се шегуваш, обаче... Ето те откриха своята женска същност, Юли. Ти лудо джоре, до, ти лудо джоре. Ма то си стана, бе. Браво, това като интервюто. Къде е виното? Да, малкият Евко как е? Евко? Малкият Евко. А, Евко, чумешко. Извинете ни, петък е, аз гарантирам, че още не е започнало пиенето. Да внеса все пак малко разум. Благодаря ти, Криси. И аз това ще да направя, Криси. Добре, внеси и аз след това ще внеса. Не, ти вече внес. Айде, де, Юли. Сега става дума за това. Той като говореше за тези чорапи, аз трудно се ориентирах в темите, но за избора на чорапи тук се ориентирах. И се замислих, как се избирате вие дрехите сутрин. Дали зависи от настроение? Аз, примерно, съм забелязала, че когато съм в по-кофти настроение, имам някакъв проблем. Като че ли искам облеклото и външния ми вид да бъде контрапункт на това нещо. И ставам ги се обличам с най-хубавите дрехи, ярки, пъстри. И действително започвам да се чувствам по друг начин, а и реакцията на хората от външния вид става по положителна и някакси това ми помага да изляза от дупката. Да, знаете, да. Относно чорапите, само да кажа, че последните няколко години те се превърнаха в доста важен аксесуар при мъжете и то особено на високо политическо ниво. Всъщност, най-типичен пример е Емануел Макрон, който или Трюдо също. Те спрямо чорапите си общуват един с друг. Чорапите излъчват послания, така както брошките на кралицата и шапките. На Маргарет Тачър. Да. Не, на Мадлин Обрай. На Мадлин Обрай, точно така. На Мадлин. Окей, окей. Така, има символики в брошките на английската кралица. Като говорите за настроение... Последната брошка само на английската кралица, видяхте ли каква е? Тя е препратка към това, че прощава на Хари и на Меган за нещото, което направиха. Да, това направиха, вече? Анди, ти че, защото явно иска да ни разкажеш за това, ако искаш да поговорим за темите на Митко. Понеже казахте за брошката, да, за това. За брошката, да, за брошките и какво говорят. Точно така, тази брошка сега ще я намеря веднага. Леле, всички говорят за това, между другото. За брошката. За новата брошка. Аз знам, че тя слага определени брошки също, както и... Това с настроението е много странна работа. Откъде да знам какво настроение ще Мишони днес, примерно? Аз трябва да си призная, че всяка сутрин почти вада от гардероба спортни дрехи. Аз мога да спортувам само обед и си решавам, че ето днес слагам спортно нещо, защото ще отида на спорт. Днес ще спортувам и 5 дни от седмицата, почти всеки ден слагам нещо спортно, за да отида да спортувам. И 5 дни от седмицата, все нещо оказва, че така се оказва от декември месец началото до днес. Гало, обличай кринолин, като облечеш кринолин сутрин и хоп в залата. И точно тогава ще ми се доспортува и с какво ще спортувам с кринолин. Аз по отношение на дрехите искам да кажа, че в работата ми се налага да ходя с много неудобни дрехи и винаги, когато нямам свързано нещо... Не само участие, свързано нещо с изява публична, гледам да съм с много удобни дрехи, почти с анцунзи или с свитчер и така нататък. Ясно, за да спортувам, Еми, но не става. Анди, казвай е тая брошка. Намерих я, показвам ви веднага. Преди няколко дни се е появила с ето тази красива брошка, която е подарък от канадски дипломат. Не съм сигурна дали точно какъв... Ето препратката. Те, нали, в Канада ще живеят. Точно така и много хора разчитат това като знак, че тя показва подкрепата си към младото семейство на Хари и Меган, които се преместиха в Канада. Като си представя, че това са сапфири и диаманти, просто да. Лича на Снежин, правите са настроението. Оправи се, да. Относно обличането, едно сладко правило, винаги се обличай така,
все едно може да срещнеш бившия си или бившата си. Да, нали? Или бъдещата любов. Или бъдещата, не знам. Не знам от което е повече страх. Аз искам да вмъкна тук, че независимо колко струват нашите аксесуари, дрехи и така нататък, за мен много по-ценни са сантименталните неща, които ни връщат към някакви спомени и така нататък. И това много ме в някои филми, когато съм гледала, подарява, нали, примерно свекървата на пръстена, пръстена, който е носила, примерно, моята баба и така, така, така. И то се предава. Да. Тези неща за мен наистина са много така, така признателно. Да, за сантименталните неща, аз се сещам, ето пак нещо сантиментално. Първият път, когато бях на куклен театър. Беше то куклен театър, дето е в парка Заимов, беше Златната рибка и вървяха едни вълни, такива, силно от пластмаса направени, и рибката скачаше. Просто бях, е така, стоях и гледах като нещо невероятно, което се случва пред мен. И във втора ред на мисли, искам да кажа, че големия Новак Джокович, големия Ноле, големия тенисист, е така, е дарил 8 милиона динара, което правят към 70 000 евро на куклен театър в родната си Сърбия. Браво, ако си спомняте, преди време го видяхме как на нивата се занимава с някакви такива дейности, да, които по принцип не би трябвало, да. Ето сега. Той е изключително обичан в Сърбия и това е едно от многото му благотворителни деяния. Знаете, я, че се сещам за песента на Камелия. Ти си много близка с Камелия. Да, какво, много... какво каза? Радваш ли се? Да, много се радва и много аз също смятам, че всички българи трябва да се гордеем. Разбира се, че всички му ми е интересно тя. Да, Камелия е много хубав човек. Заслужава това нещо, което и се случи. Между другото, исках само да кажа на Джокович, понеже доста така се интересувам от хората, които наистина имат чувство за хумор, той се слави с това като спортист, че има много голямо чувство за хумор и това много го... Да, и журналистите много го обичат, да, винаги точно това ще кажа, че журналистите... Имаше ресторант в Белград, който хора, които не могат да си позволят и да без пари. Да, не, браво. Най-ценно и чувство за хумор, разбира се, е великолепно, но това, че помага. И ето случая на куклен театър. Да, да, да. Защото много рядко някой спортист, примерно, би се насочил към куклен театър. Малко необичайно, да, и не е браво. Да, не толкова престижно на пръв поглед. Да, ама именно, е много готино. И миналата година влезе на пресконференция на Гришо, само каза, че всички знаем, той е най-красивия. Да, да, точно това харесват всички в него и за това хората много го обичат. Най-любимото му негово видео от един турнир, знаете, много жега в Австралия, има момчета, които им държат чадър, за да им пази сянка. Той покани момчето да седне при него, отвори му една водичка, хвана той да му държи чадъра, накрая му подари една ракета, беше готов да го прати на корта. И това са онези неща отвъд спорта, отвъд постиженията, които всъщност ти правят един спортист, една личност изключително голяма и изключително симпатична и обичана. Обичаме, Ноле. Искам обаче тук да кажа, че някой път такива неща, не казвам за Джокович, разбира се, че се правят за пиар, от техните съветват се... Винаги личи, когато някой го прави за пиар. Да. Еми, понякога... Много спортисти, които подават ръка на талантливи деца, Бербатов, неговата фундация. Така че такива хора... Тези, които го правят за пиар, нека го правят, защото няма нищо лошо да се помага, каквато и да е причината. Абе, да си правят пиар и да помагат. Имам още много интересни видео. Някак си прескочихме това, дали сте открили дамите, мъжката си същност, защото... Със сигурност има и такава. И мъжете женската си. На мен ми стана интересно. Тук Евчето се скъса да се смея за малката Митана. Да. Обаче малката Юлана, открил ли си? Аз не е излизала от мен. За съжаление, Юлка, аз моята... предлагам ти до вечера да направим един спиритуален събор вкъщи, да извадим нашите женски същности. Умишлено ли застана така? Да, извън на стига така да е, сериозно ви питам. Извън шегата се твърди, че наистина всеки човек има мъжко и женско начало. И вероятно то се проявява в дадени ситуации. И ако се замислиш, наистина има моменти, в които и аз вероятно реагирам по-мъжки, сигурно мъжката ми същност, както и обратното. Вероятно е така. На шега, на майтап, и жените също имат тестостерон.
Така е, така е. Да, и, е и малкия Галуди, не Калуди, Галуди, да го пуска повече сега с годините, сякаш усещам, че мъжката ми всъщност почва да се заявява много по-категорично, по... Не бе, Галю, направо. Да. Това е да кажа, че за съжаление мъжката ми всъщност доста често се обажда и така изисква своята самостоятелност и избутва на заден план женската, но ще се разправяме насаме. Естествено се разправяте. Искам да довърша темата с това, че когато имаш истински мъж до себе си, няма как той да ти позволи мъжкото да излезе в теб. Така че приключваме. Мъжкото не е лошо, Ени. Мъжкото е позиция, поведение. Не мога да се